Ти си имал късмет, че някой е видял, че си добър и сте започнали да работите заедно и с компилациите не правеше пари, поне така се казва и предполагам, ще да работиш нормална работа. С компилациите не правих абсолютно никакви пари. Абсолютен факт е, че Преслав намери, как да го кажа, намери нещо в моя едит, което му допада и което му харесва. И в момента, в който почнах да работя с Преслав, аз разбрах много неща за YouTube. В смисъл, почнах да се информирам, нали? И от Пресли, естествено. Общо взето той ме изгради като човек. Това абсолютно никога не съм го крил, нали? Никога. Като човек, като имам предвид, като... Как се израза по-правилно? Като бизнес, примерно. Нали? Човек, който предлага някаква услуга. Общо взето той е човек, който ме намери и ми каза, братле, пробвай с това, може да станеш много добър. И ми даде поле за изява. Буквално станах най-добрия. В смисъл, това никога не съм го крил и наистина аз ще съм вечно благодарен на Преслав. Преслав е един човек в моя живот, който ми промени живота, между другото. Тук въобще не се базикам. Напълно сериозно говоря. Най-вероятно нямаше да си говорим в момента, тук с вас на този стрим, в момента в моето студио, защото имам студио, толкова много неща направих. С работата, която върша, нямаше да бъде това нещо възможно най-вероятно, ако не беше Преслав. Това никога не съм го крил и то е абсолютната истина. Това е абсолютната истина. И затова трябва да се прави нещо, понеже ако не беше правил компилации, нямаше да имаш шанс да имаш този късмет един вид точно така Монстър. Точно така. Защото ако аз никога не бях почнал YouTube, т.е. никога ако не бях правил компилации, никога нямаше да работя с Преслав. И никога нямаше да постигнем тези резултати, които постигаме и продължаваме да постигаме с всеки изминал месец. И никога нямаше да бъда това, което съм в момента. Затова казвам, че той ме е изградил и като човек. И като човек. Не само като, нали, да ми отвори очите как се прави бизнес, нали, ако щеш, как се предлага услуга, като моята и така нататък. Просто с много труд, с много постоянство, с много желание и с много работа. Много работа. Това е ключовото. Много работа. Наистина, аз работя по 12 часа на ден, фокусирано. Толкова много си обожавам работа. Толкова много си обичам работа. Това е най-якото нещо просто. Не може да си представите за какво става. Просто не мога да ви го обясна. Мисъл, аз съм един супер щастлив човек. И сега разбирам хората, които не пият, не употребяват абсолютно никакъв вид субстанции, никакъв алкохол, никакви други гадори, никакъв хазарт, никакъв футбол, никакви такива пак хазартни глупости и така нататък. Не правят глупости, не се занимават с глупости. Това са хората, които са щастливи хора. Само така ще ви го кажа. Щастливите хора не се занимават с глупости. И нямат пороци. И аз мисля, че съм един от много малкото хора, които няма пороци. Буквално. И абсолютно съм честен в това. Наистина, като си щастлив човек и като обичаш това, което правиш и като всички са за тебе и те подкрепят и имаш, деца вика, добре си, не ти липсва нищо. Буквално не ми липсва нищо. Това е толкова хубаво чувство. В смисъл, това трябва да се цени всеки ден. Всеки ден се събуждам и го ценя това нещо. Всеки ден ставам и си казвам, че съм благодарен за това, което имам в момента. Защото някой ден може да го нямаш това нещо. На някой ден може това нещо да изчезне, да нямаш този късмет. Така че направете така, че да живеете възможно най-хубавия живот за вас. И промяната почва от там, когато направите промяна. В смисъл, имате някакви цели, звучи странно, да, но като имаш някаква цел и работиш нещо, което не ти харесва и е много гадно, промени го. В смисъл, направи нещо в тая посока. А не само да мрънкаш, да отидеш да си купиш 3 бири, да седнеш да гледаш мача и да се напукаш и да легнеш да спиш. Това ли ти е живота? Това ли е нещо, което искаш да правиш? Знаете ли защо стримам аз? За да бъда полезен. Буквално за това стримам. Това ми е мисията. Защото с моето мнение и с моя опит и с моите знания мога да повлияя на 2 човека, на 3 човека, на 5. Това е голямо постижение за мен, разбирате? Това да променя мисленето в много по-добра посока. Нали, винаги съм бил против абсолютно всякакви пороци, хазарт, такова, субстанции, всякакви алкохол и каквото се сетиш. Абсолютно винаги. И такова послание нося на хората, които ме гледат. Дали в YouTube, дали на стрим, няма значение. Винаги съм давал позитивен пример. И искам наистина хората хората да се замислят на тия неща. И наистина да бъдат една конструктивна част от обществото и да бъдат адекватни, нормални хора. Това да си биткаджия, да се правиш на мафиот, не е готино. Това да употребяваш различни видове субстанции не е готино. Това да употребяваш алкохол и да го нормализираш не е готино. Това да ходиш да играеш, да въртиш машинки и да се оправдаваш, че не ходиш да играеш машинки и ти не си залагал, там слагал си само 20 лева на месец.
не е готино. Това да залагаш на мачове не е готино. Това да караш пиян не е готино. Всичките тия неща трябва да стигнат до ушите на колкото се може повече хора. Защото трябва хората да разберат, че трябва да бъдат адекватни. Трябва наистина да се борят за нещо, да имат някаква цел в живота, да бъдат полезни за обществото и така нататък. Това е моята мисия. Стримам, защото ми е готино. Не стримам за пари. Не ме интересуват парите. Парите те не са цел. Те са награда за това, което правиш. Това са парите. Парите не са ми мотивация в никакъв момент. Разбирате? Никакъв момент. Така че до 5 човека да стигне, 5 човека да се замислят. Значи, деца вика, съм си свършил работата. И само мога да ви кажа, между другото, че в YouTube имам около 20 000 отделни зрителя, които са гледали този месец и около, сега не знам колко, ама няколко хиляди, които се завръщат да гледат моите клипове в YouTube, което са адски много хора. Вие може да си представите, това са адски много хора. За мен е лично. Мисля, всеки ден няколко хиляди човека да се връщат да гледат моя контент. Ми извиняйте, ама тук до сега ви говорих за 5 човека, представете се няколко хиляди. Така че тия неща са много важни, според мен. Това е така, ти като си отдаден на нещо, буквално нищо не ти трябва, нереално чувство е точно да. Буквално да си постигнал, не знам как да го опиша, буквално всичко, което ти трябва, бе. Аз имам всичко, което ми трябва. Не ми трябва по-скъпа кола, не ми трябва по-скъпо студио. Студиото ми е перфектно, даже бих казал, че е луксозно. Не ми трябва по-голяма къща. Не ми трябва. Ако някой ден имам повече пари, ще си купя къща, за да мога да ви правя контент от къща, защото е много по-яко. Нали? Защото мога да правя много неща, а тук не мога да правя чак толкова много неща. Но въпреки това, и това ми стига. И не се оплаквам, и ми е супер яко смисъл. Винаги го гледайте от тази гледна точка, не го гледайте от нямам пари, искам да карам Порше, тук такова ми потрудете са малко. Измислете нещо, бъдете полезни, решете някой проблем. Така се правят бизнес, те решават проблеми. Аз решавам проблем. Вие какво правите? Това е добър въпрос. Брат, аз чувствам така и повечето хора, като го чуят и не го разбират. Нека да не го разбират. Нека да не го разбират, защото не знам какво да кажа. Нямам нищо против всеки да си мисли да се чувства както иска. Наистина. За мен това не е важно. Буквално.